протестираме срещу покушението вчера спрямо главния прокурор, члена на семейството му. Абсолютно недопустимо. Възприемаме го като атака към независимата съдебна власт, част от която е системата на прокуратурата. Разследването ще показва. Сега единствено мога да ви кажа защо сме влезли, срещу какво протестираме. Не мога да коментирам за това. Ние сме тук да изразим протест също с такова покушение. Без налог.